Да. Какво е модернистичното гадже в България за мен? Труден е този въпрос, скъпи приятели. Много е труден, но ако мога да почна от малко по-далеч и да стигна до отговора и имате това търпение и желание да ме изслушате, ще съм много благодарен. Значи, в последно време в България наблюдаваме един момент на промяна и то, как да го опиша този момент, някакси по-интелигентно и по-възпитано. Един момент на промяна към меркантилизъм, завист, лицемерие, страшно много фалшиви физиономии и какво ли още не в този съвет на мисли. Искам да ви кажа, че всичко това, което виждам в България, на моята възраст, на хората над мен като възраст, какви глупости казах, на поколението, което е на моята възраст, на поколението, което е след мене и преди мене, забелязвам много моменти, в които виждам неща, които изобщо не са хубави. Особено това, че една голяма част от хората почнаха да търсят не с кой да бъдат, защото те го обичат, желаят, имат нужда от него или нея, или защото този човек им е нужен да ги подкрепя, изслушва, допълва като цяло и така нататък. Ами просто станахме свидетели на едни, как да кажа, връзки с взаимопомощи. Защо казвам взаимопомощи? Да, звучи готино да си помагаме един на друг, обаче в повечето случаи не се случва така. В повечето случаи момичето използва момчето в пъти или доскоро имах един такъв случай. Предполагам, някой от моите приятели ме гледа, 100% ще сети за какво става въпрос. Имаше едно момиче, което беше супер добро, сега жена за един от най-добрите ми приятели, за което много съм щастлив и много се радвам, да сте живи и здрави. Много ми липсвате. Момчето използваше момичето, което е супер трагична работа, разбирате ли? Аз просто тези моменти супер много ме отвръщават. По-голямата част от моите връзки, които съм имал, съм гледал всичко да бъде изравнено, да има някакъв баланс върху нещата. Примерно, сега работя, уча, самостоятелен съм до някаква степен, вече от доста от време, не казвам колко години, но вече на родителите си не разчитам. Точно поради това, че го имам в главата, поне се надявам да го имам, може да не си личи, не знам. Гледам да не разчитам на родители си финансово и материално абсолютно по никакъв начин, защото това за мен е под всякаква граница. Все пак аз съм на 23 години, ако трябва да взема от майка си баща си още, това е срамота. Но за сметка на другото поколение около мен, хора, които гледаме, вие още разчитате на тях или на приятелите си, приятелите си, което според мен е супер глупава работа. Трябва да съм искрен, наистина. Както и казвам, в моите връзки гледах всичко да е балансирано. Един път ако отива на кафе и тя плати, да, гадно ми е, но сега нямам пари, платила, на другия път аз ще изведа някъде, ще отива на разходка, ще купя, нали? Точно тези неща крепят една връзка като цяло. Да знаеш, че винаги можеш да считаш един човек до себе си, че той те уважава, независимо дали имаш 2 лева, 5 лева, 50 хиляди в джоба, дори да нямаш, това не е ограничение. Уважението в случая също е много важно. Това е в общи линии. Сега, какво да ви кажа, модернистично гадже в България няма. Аз скоро не съм видял такава връзка, която да не е изградена изцяло на материализъм. Сега има някакви моменти, нали, пак материални, но защо са толкова явно изявлени, аз не мога да разбера. Може би трябва да е малко по-малко. Поне това е според мен. За модернистичното гадже, да, трябва да е модерно, трябва да е в бъдещето, трябва да се случи последния начин, поне според мен. За да си един човек, наистина е важно ти да имаш чувства към него, както и той към теб. Важното е вие да сте заедно, не защото той има, ти имаш, а важното защото вие си имате един друг. Важното също в този момент е да знаете, че винаги може да разчитате един на друг. Подкрепата, уважението и доверието се градят с време. Това вие трябва да го направите.
За това как да го направите, на вас ви трябват много компромиси. За да ги постигнете тези компромиси обаче, всеки трябва понякога да сведе глава и да си каже: да, може би е права, трябва да подобрим тук и там. И винаги, слушайте ме, винаги когато имате някакъв проблем, комуникирайте помежду си. Не седете и не мълчете в стаята, гледайки Фейсбука и се чуете сега тя за какво се съди. Просто отиваш, питаш, интересуваш се. Това ви прави по-здрави като цяло. Модернистичното гадже трябва да е човек, който наистина сутрин, примерно ако живеете заедно, като се будиш, дори да не те е гушнал, да знаеш, че той спи и си мисли за теб. Както и обратното. И той докато си спи си мисли за теб. Дали си добре, дали искаш да отидеш някъде, дали имаш желание да направите нещо заедно. Просто цялото това нещо, цялата съвкупност трябва да е модернистична. Да сте широко скроени един към друг. Да не си давате поводи за излишни караници, за излишни глупости относно защо седиш във Фейсбук. Примерно, казвам Фейсбук, защото това Фейсбука е много гадна работа. Лично че аз го ползвам дори малко в повечко, но гадна работа се. Защо съм примерно изпил, примерно сега майка ми ще ме пита как мога да пия преди работа бира, ми пия ми си бира, защото примерно са навънка е страшна жега, пък това е единствено нещо, което искам малко ми окисли сладкия вкус. Някакви такива неща, просто да не се карате за глупости. Човекът трябва да е искрен. Не знам, много неща мога да кажа по тази тема. Изчетох много неща от вас, но това, което пак наблюдавам, пак ви казвам, беше от тази гадната гледна точка. Много искрено се надявам да почна да гледам от другата страна на нещата. Знам, че можем да го направим, знам, че може да станем с една идея по-добри. Не е като да изчистим България за един ден, защото и искаме не можем. Но може да станем по-добри в тези отношения. Може да се постараем, може да бъдем себе си, наистина себе си, а не тези гадни актьорски такива физиономии и маски, които ползваме по-голямата част от младото население. Така че шансът остава единствено в нас. Това да направим всичко зависи изцяло от нас. Модернистичното гадже всеки може да си го намери. Просто бъдете себе си. Бъдете един открит, свеж, усмихнат човек. Посрещайте абсолютно всичко с усмивка, дори най-тъжните моменти. И тогава ще разберете, ще оцените много неща. Гарантирам. Това е за сега от мене. Може да е малко глупаво клипчето, но просто като имаш много неща да кажеш, понякога не знаеш къде да почнеш. Лично аз в този момент не знам къде да почна. Затова почнах така. Даже малко се разчувствах, но няма значение. Оставам ви. Очаквам ви следващата сряда, пак вечерта, пак някъде по това време. Само една секунда искам нещо да погледна и да ви кажа, тъй като не съм много натиси с нещата. 6 сме сега, значи следващото клип ще излезе на 13. Темата ще помисля и след малко ще ви кажа. Скъпи приятели, въпросът за следващата седмица ще бъде: къде ще почиваме това лято? Каквото искате, напишете, ако искате снимки, пратете. Вярвайте ми, всеки един от вас, който ми изпрати нещо, което наистина се заслужава да го види като вас, в смисъл да се види като снимка, като коментар, вярвайте ми, ще го публикувам. Всеки един от вас. Колкото и време да ми отнеме, ще го направя. Който иска видеоматериал, може да ми прати, няма проблем на имейла, просто го направете в някакъв формат, с който да може да бъде лесно изпращаем. Ако е нещо много голямо, свържете се с мен, ще ви дам скайп. Получавам много неща, вече имаме видеоматериали пратени. Който иска, каквото иска, да се чувства абсолютно свободно да го направи. Дори и да има някъде лайв камера през iPhone, ще го монтираме и ще го видят всички. Много се радвам, че бях с вас. Надявам се отговора за модернистичното гадже да ви е харесал. Очаквам ви на 13 вечерта отново да сме заедно. Довиждане!